казвам се Николай Добрев, повечето ме познавате, подарци съм. И както мисля, че и на вас, моя мечта е Рударци да стане едно по-добро място за живота. Мисля, че Галя знае как да направи това. Пред вас стои госпожа Янакиева. Наградите, които тя получава, говорят предостатъчно за нея. 2 поредни години кмет на годината, социален менеджер на годината. Да изреждам ли повече? Мисля си каква смелост имат останалите кандидати да се справят. Общинската листата за общински съветници, смея да твърдя, че тя е много добре балансирана от към възраст, пол, образование, приемственост. 9 души, млади хора на избираеми позиции. Това е постижение. За Галя какво ще мога да кажа? Изключително амбициозен човек, млад, образован. Пожелавам ми успех. И искам да ви помоля за вашата подкрепа на 23-ти, с номер 25, за кмет на община Перник, кмет на кметство Рударци, общински съветници и с бюлетина номер 8 за президент и вице-президент на страната. Благодаря ви. Още веднъж здравейте и добре дошли на всички. Вие виждате, че Рударци има едно доста сериозно представителство в това, което предлага нашата коалиция като кадрови потенциал. Толкова сме атрактивни, че даже опонентите също. За тук още един кандидат за общински съветник от опонентите – Рударци. Това е защо имаме достойнството и коража да застанем пред вас и да търсим доверие за следващ мандат? Защото смятам, че с всичко това, което беше направено през 4-те години на досегашния мандат, ние доказваме, че сме хора, които градим. За всичките тези 4 години не сме си позволили да не научим нищо. Напротив, цялата ни политика е била съзидателна. При това не в хаотично действие, напред-назад, търсейки случайни ефекти от случайни събития. Всичко е било целенасочено и не случайно преди 6 години и половина до сегашните общински съветници, които са тук, и Галя, и Валю, и Камелия, и Иво, гласуваха една актуализация на общинския план за развитие, за да може да го адаптираме и да го пригодим към изискванията на съответните оперативни програми, да можем да кандидатстваме, поставяйки си в дългосрочен план на цели, които да постигаме. През всичките тези 4 години поработихме сериозно, ударно бих казала, по няколко основни направления. На първо място установихме едни добри контакти с бизнеса, създадохме възможности да помогнем бизнеса, да подпомогнем бизнеса и с изграждането на инфраструктурата в старата индустриална зона, имам предвид стомана, площадката на стомана и всички други фирми, които работят на тази територия, с изработването на един нов общ устройствен план на цялата площадка, с разработването и подготовката на проекта за изграждане на бизнес център в района на старата индустриална зона. Последните 3 неща, да се говорят, са реализирани по един спечелен проект и то не по оперативните програми, а директно финансиран от комисията в Брюксел. Ние поставихме основите и изградихме инфраструктурата, разработихме подробен устройствен план и на новата индустриална зона, която всъщност дава възможности и предпоставки за развитие на бизнеса, за инвестиции на територията на община Перник. Това е най-важно. Кой каквото ще да казва, каквито велики неща да се говорят и обещания,
Повечето от тук присъстващите хора са на достатъчна възраст и знаем, че базата е икономическото развитие на дадена територия, в това число икономическото развитие на община Перник. Ако няма стабилна икономика, няма работни места, няма доходи. Факт е, че безработицата в Перник за последните 2,5 години достигна размери, достигла дори в най-тежките условия на икономическа криза през 20-годишния преход на България. Така че ние сме създали там възможности и условия да се постигнат бизнеса и инвестиции, които предполагат създаването на нови производства. От друга страна беше направено немалко по отношение на инфраструктурата на община Перник. Реализираха се мащабни проекти. Аз разбирам желанието и амбицията на опонентите да се присвояват чужди заслуги, но за всички е ясно, че 4 години тези хора, за които споменах преди малко, общински съветници, екипа, който сме работили в община Перник, реализирахме и проекта с изграждане на канализацията на важни квартали, където живеят много хора, особено продължението на главен колектор 1, защото главен колектор 1 е базата за едно бъдещо решаване на проблема с канализацията в 30 села Драгичево, Рударци и Главен. Бяха отремонтирани много общински пътища, това, което е четвъртокласна пътна мрежа. Построиха се немалко улици, отремонтираха се немалко улици. През цялото време работихме в една от основните ни насоки, беше решаване проблема с водоснабдяването на техните места. И не случайно, като един от най-важните проблеми на Рударци, проблемът с водоснабдяването е стоял на вниманието ни през тези 4 години, ние успяхме да защитим един проект за 900, той влезе и до сегашния кмет Симов за 980 хиляди лева, ако не ме лъжа в момента, с който да започне решаването на проблема в средна и висока зона в Рударци. Този проект започна, няколко улици бяха изпълнени поради недостатъчни средства, защото те се предоставят директно от бюджета на Министерството на регионалното развитие и благоустройство. През последните 2 години там строителството спря, но аз съм убедена, че необходимостта от решаването на този проблем при първа възможност ще даде старт, за да се продължи тази работа. Пак във връзка с канализацията и с проводите, защото това са и основните причини на територията на кметство Рударци да има немалко свлачища и много съществен проблем, даде основание да започне сериозна подготовка по разработването на проекта за водоснабдяване и канализация на трите населени места, за които говорим. Проектът е готов, той дори беше внесен в Министерството на околната среда и водите в управляващия орган на оперативната програма. Започна неговото разглеждане. Промените в правителството и най-вече смяната на екипите, които се занимават с тези проекти, доведоха до затваряне на тази мярка, която беше отворена през 2009 година. Ние го внесохме в началото на 2009 година. Мярката е за изграждане на канализации и подмяна на водопровод в населени места до 10 000 човека. Към настоящия момент тази мярка все още не е отворена, но ние сме готови с този проект и имаме го и при първа възможност създадена с оперативните програми, проектът ще бъде внесен за разглеждане. Предвиждаме канализацията на трите села, предвид географското им положение и предвид факта, че пернишката пречиствателна станция Макър е устаряла, има достатъчно голям капацитет, можем направо да вържем канализацията в главен колектор 1, за което говорим, за да се пречистват водите в пречиствателната станция в Батановци, а не за всяко населено място по-отделно да се изгражда пречиствателна станция. Друго важно направление, в което през 4 години сме работили, това е съхраняването на общинската образователна система. Знаете, че през последните години е налице
един демографски срив. Децата като цяло намаляват в цялата страна, в това число и в община Перник. Няколко поредни години, повече от 5-6 поредни години, техният брой всяка година е все по-малък. Особено в населените места, в селата, извън град Перник, това постави пред изпитание образователната система. Въпреки трудностите, ние не позволихме обаче да се затварят училища, защото затварянето на едно селско училище означава обезлюдяване на населеното място. И това, което се появи като обратна тенденция в Рударска, е доказателство за правилната ни политика през тези 4 години. Държавата на 100% осигурява средствата, които са необходими за издръжка на един ученик. Това е така наречения единен стандарт. Единният стандарт, който е от порядъка на 1200 лева за година, умножен по броя на учениците, дава бюджета за дадено училище. С този бюджет следва да се постигат всички разходи, на хората, които работят в съответното образователно заведение, да се покрият разходите по ток, вода, други отопление, каквото е в малките населени места, или твърдо гориво, или течно гориво. И за едно училище, в което има сравнително малко деца, това е крайно недостатъчно. Затова през всички 4 години общината е дофинансирала общинската образователна система, като голямата част от този ресурс беше насочен именно в по-малките населени места, където има училище. Училището в Рударска е съхранено. Ние сме направили саниране на 50% от общинските училища. Ще продължаваме и през следващите години, защото едно саниране води до намаляване на разходите, води до комфорта за работа и на учителите, които работят в съответното учебно заведение, и на учениците, които се обучават там и които в крайна сметка за целта на тази политика. В тези 4 години хубава и другата тенденция, да не ви плаша аз от демографския срив, защото през последните 4 години, повече, от 2006 година, мога да дам конкретни числа, които да покажат тази тенденция, увеличаване на броя на новородените деца в община Перник. Ако през 2006 година те са 647, ако не лъжа паметта, то през миналата 2010 година вече са 803. Тоест едно нарастване на раждаемостта, което е гаранция, че в нашата община има и достатъчно деца и практически този приблизително постоянен брой на жителите на общината за последните 10-15 години говори за тези тенденции. Разбира се, и другата тенденция за чисто механичен прираст на населението на хората, които най-често в София идват, купуват жилища и остават да живеят постоянно на територията на община Перник. Ние заварихме системата за грижи с най-малките граждани на Перник, т.е. детските ясли и детските градини, доста свита и се оказа, че около 40% от децата, които желаят да бъдат родителите, на които желаят децата да бъдат отглеждани и възпитавани в детски заведения, не можем да разпределиме. Затова през тези 4 години сме създали условия за допълнително развиване на 18 групи в детските градини и детските ясли и над 400 деца са приети вече допълнително и да отглеждат тези детски заведения. Обект на наше внимание бяха и социалните грижи за хората от средното поколение. Те са всъщност имат най-много заслуги, Перник и общината е това, което е в момента в годините, през които общината се изграждала като сериозен индустриален център, като населени места, като инфраструктура, която е строена през годините. За тези пенсионери работят 14 пенсионерски клуба, все по-често такива клубове се откриват в другите населени места извън град Перник. Стараем се да даваме условия и комфорт на
хората, които са в тези възрасти, които търсят форма и място за социални контакти, за общуване и за някакъв алтернативен начин за изкарване на свободното време. Общинският съвет със свое решение вече 4 поредни години предоставя целеви средства за работа с пенсионерските клубове и за мероприятия за младежки пенсионерски клубове. Освен на тях, специалната политика по отношение на хората с увреждания, където вземам за повод решение на Общинския съвет, там също има целеви средства, предоставени за работа с инвалидите, освен на изградените и функциониращи немалко специализирани за работа с тези хора. Това е дневният център за деца с увреждания, това е дневният център за работа с възрастни хора с увреждания, повярвайте, чудесни условия и на двете места. Това е центъра за работа с деца в Крис, в Салтар. Това е Кришкия център за работа с деца, които също имат проблеми в поведението си в седмо училище в град Перник. Това е новооткритото защитено жилище за възрастни хора с ментални проблеми. Другото защитено жилище, което стартира през тази година. Ще продължаваме в тези посока да работим паралелно с всички ние услуги, които се предоставят от домашния социален патронаж. И ако домашния социален патронаж беше едно от най-проблемните звена в община Перник през 2007 година, когато спечелихме изборите и там под въпрос и винаги с недоволство се храняха 180 човека, в момента броя на хората, които се обслужват от домашния социален патронаж е приблизително 350 човека. Аз сега специална политика и отношение към младите хора и към младежите успяхме заедно с активното участие на общинските съветници и по-младите, които бяха в сегашния общински съвет, с целенасочената работа на дирекция за социални дейности в общината, разработихме и се приели специална стратегия за работа с младите хора, включително и в общинската администрация имаме назначение на младежки медиатор. Като негово основно задължение е да поддържа непрекъснатия контакт с младите хора, да пробира техните настроения, нагласи, желания и заедно да решаваме тези проблеми. Резултатите от една такава работа и едно такова сътрудничество с младите хора и най-вече с младежките неправителствени организации, освен няколкото реализирани проекта, които бяха факт през тези 4 години и цялата една младежка спортна база, която изграждаме в последните 2 години по-активно и ще продължим с амбиция на всяко населено място да се дадат възможности за спорт за младите хора, защото това е една от най-добрите алтернативи пред тяхното обичайно поведение да стоят в кабинетата и да стоят с децата, трябва да имат условия и здравословен начин на живота и ние като възрастни хора сме длъжни да се грижим за това. Когато говорим за младежката политика на общината, не може да се забравя, че Перник, община Перник е една от двете общини в България, от 264 общини, в която има не един младежки дом, а 2 дома. Те се поддържат и вие вероятно с малко ще видите тук младежите, които танцуват в един от 2 дома, а пък въпреки финансовите трудности през последните години, ние успяхме да отремонтираме киносалона в младежкия дом и предстои нещо откриване. Буквално че работата около седмици, вероятно това ще стане тези дни. Тя като едните ще откриват общинския театър, като ги нещо да откриват. Това разбира се беше в
знаете всички, доста информация беше подавана през медиите и неколкократно се разчитах и аз и всеки ресор по-отделно. Община Перник е една от най-активните в България по отношение на усвояване на европейските средства. За миналата година, по думите на министър Дянков, публикувани официално през медиите, тези суми бяха чути, не са измислите, както някакви се опитват да внушават. Община Перник усвои около 50 милиона лева, не само по оперативните програми, там са 40, но и по различни други програми, финансирани директно от Европейската комисия. И нашата община е една от малкото общини, които имат не това, а към настоящия момент са 3 проекта, които директно се финансират от Брюксел. Също ние кандидатстваме с един много мащабен проект по енергийна ефективност, който се казва проект Елена, през комисията в Брюксел. Той е за търсене на алтернативна възможност за топлоснабдяване на целия град, решаване на всичките проблеми, които към настоящия момент има в градския транспорт, най-вече в тролейбусния транспорт, както и саниране на цялата публична общинска собственост. Говоря за училища, говоря за читалища, говоря за детски градини, говоря за административни сгради, говоря за музеи, за дворец на културата, домове, филмове, всичко, което е общинска собственост. Проекта Вървим добре е на среща, на оценка е, дано нещата се случат. Всъщност, защо казвам, че имаме самочувствие и поставяне на първата среда? Защото освен тези проекти, които са реализирани в момента, имаме няколко одобрени проекта, с подписани договори с съответните оперативни програми, които буквално до дни ще стартират за причина, за да не са стартирали към настоящия момент. Една част от тях е наистина предизборната кампания и аз дълбоко съм убедена, че с подобни неща гласовете на хората и душите на хората не се печелят. Но все пак имаме подписан договор с спечелен проект за изграждане на детска градина за Дева. И в момента тази на детска градина, но тя е помещава в 11 общински апартаменти на партерни етаж на един блок и едва ли това е най-подходящото място за отглеждане на деца. Затова се надявам, че след изборите ще стартира проекта за 1 милион и 400, от които 980 хиляди доставя Световната банка, 400 хиляди са собствени на община Перник и вече са бизнес. Има 2 специални проекта за изграждане на домове, в които в среда близка до семейната ще се отглеждат останалите деца в майки дете. Едното е защитено жилище за здравите деца, другото е център за отглеждане, където ще се положи специализирана медицинска помощ. Спечелени и проектът по оперативна програма регионално развитие за крепостта Кракра за 4 милиона и 500 хиляди лева на проекта, който предвижда социализиране на крепостта, визуализация и превръщането ѝ в една сериозна туристическа атракция за гостите на Перник, като тази крепост, това, което се предвижда да стане, заедно с подземния музей, който успяхме през тия 4 години пак и с съдействието на общинските съветници да реализираме природните забележителности за това, което може да даде възможност и за алтернативна икономика в Перник, освен на индустрията, която е традиционна. Защо заставаме отново пред вас? Защото смятам, че сме направили немалко, че сме готови буквално да продължим, че за хората, които са в този екип, общинските съветници, за местните кметства, няма да се налага да търсим проблемите, да ги дефинираме, да търсим пътища за тяхното решение, да учим нормативната база, законите, тяхното приложение на редните и така нататък. Разбира се, в екипа има и такива млади хора, каквито са Галя, такъв Еники и други Еники. Поколенията трябва да върват, да се готвят и да се обменят в ход. Перник и перничани и община Перник го очаква от нас.
И аз съм убедена, че вие на 23 ще направите верния избор. Верния избор за местна власт с бюлетините от номер 25. Раздали сме ви едни материали. Приблизително така ще изглежда всяка една от интегрираните бюлетини. Гласуват с интегрирани бюлетини за кмет на общината, за кмет на населеното място и за общински съветници. Нашия номер в тези бюлетини е 25. При това ви моля да бъдете прецизни, когато отбелязвате избрания от вас номер, в случая 25, с хиксче вече става, няма друг вид отметки, да не се така нататък. И при това много внимателно да не излизате от квадратчето, защото в противен случай гласа ви няма да се счита за действителен. Освен за местна власт, на 23 ще гласуваме и за президент и вице-президент на държавата. Понеже в Перник имаме местна коалиция, номер ни 25, но бюлетината нашата на БСП за Ивайло Калфин и за Стефан Данилов като номер 8. И изключително важно е да се оценява, както в силата случай не се оценява листата за общински съветници, защото това са хората, това е местния парламент. Но да се върна на мисълта си за президентската кампания, ние прилагаме кандидатури, които ще доказали хора, доказали себе си, хора, които са минали в различни нива на управление, хора, които са работили достатъчно коректно и честно и резултатно в името на България. Често пъти се казва, че президентът няма никакво власт. Чисто формално може би да, но това абсолютно, в абсолютно измерение не е вярно, защото това е най-важната институция в държавата, защото това е институцията, която в голяма степен със своя авторитет и влияние определя и национална политика вътре, като ще видим и социална политика, и образователна политика, и всякакъв вид, да кажем, сигурност, и нататък. Но си личност, президентската институция и човека, който е на това място, определя в голяма степен и външната политика и най-вече авторитет на България в света. Смятам, че сме изправени пред исторически избор в настоящия момент по отношение на президентската институция. Не се съмнявам, че на 23 вие ще се следите Ивайло Калфин и Стефан Данилов. Благодаря ви.